стана ясно, че господин Копейкин предаде хората, защото си купи къща с тяхните пари. Парите, които му останаха, си ги обърна в евро. Господин Митев, вакцинира се и накрая вдигна карта, за кого говорите, за да покаже, че е повече човек от другите. Благодаря ви. Благодаря, господин Митев. Сега дуплика. Господин Костадинов, чакайте, чакайте. Чакайте, господин. Този табак. Този табак. Не беше за вас. Ако не, чуто ще му разбира се. Моля ви се да си. Само се прецени. Само се прецени. Чуто ще му разбира се. Седете си. Така, заповядайте за дуплика, господин Биков. Уважаеми господин председател, уважаеми колеги, господин Свиленски, сега се разконцентрирам така. Моля, колеги, дай с прекартата. Изчакайте господин Биков. Браво, е. Колеги, малко се излагаме пред гостите, ако не друго. Аз отбелязах, че думите на господин Митев не е ясно към кого са адресирани. Но си мисля, че няма как да продължим заседанието в момента. Давам почивка до 12 часа. И само да информирам, че се открива изложба под наслов «Историята на Майчин дом в снимки и документи».